Здравейте с вашите въпроси, скъпи приятели. Сега се спирам на въпрос на Николай Наков. Първо благодаря за добрите думи, който въпрос е свързан с изказвания на Нико Росберг относно превъзходството, което има вече Ферари и по мнението на голяма част наистина от експертите във Формула 1, като максимална скорост прямо Мерцедес и малко повече информация относно начина, по който се получава електрическата енергия в Ферари като добавена енергия към движението на двигателя с вътрешно горене, модулите, които са свързани с турбото и с генерирането на електрическа енергия при спиране. В един от последните броеве на списанието ни направихме подробен анализ на съмненията, които се породиха относно именно тези допълнителни компоненти в задвижващата система на Ферари и начина на тяхното използване. Тази информация, впрочем, и тези съмнения дойдоха от Лоренцо Саси, който работеше в Ферари, който сега е в Мерцедес. Но в крайна сметка, тъй като нямаше конкретна информация, конкретни доказателства за това, че те по един или по друг начин нарушават правилата, всичко в момента се запази по начина, по който работеше и до сега. Става дума за следното, най-общо казано. Все пак ще повторя няколко важни елемента в тази тема, че Ферари разполага с две отделни батерии, в които се генерира от една страна енергията при спиране, т.е. от мотор-генераторната група, която е свързана с коляновия вал, част от тази енергия директно отива в батерията, пряко свързана с тази мотор-генераторна група. В друга отделна батерия постъпва електрическата енергия, която се генерира от въртенето на турбото, т.е. от изгорелите газове се генерира друга част от електрическата енергия. И знаете, че в правилата в Формула 1 в момента е написано, че може да бъдат генерирани през мотор-генераторната група, свързана с коляновия вал, 2 мегаджала, а след това могат да бъдат използвани обратно 4 мегаджала. И голямата игра в последните години, която даде предимство на Мерцедес, след това и на Ферари, бе, че успяваха да прехвърлят част от електрическата енергия от едната батерия към другата и след това към коляновия вал, т.е. да си подпомагат движението на правите. Сега, съмненията дойдоха от това, че Ферари използват повече от позволените 4 мегаджала, добавят енергия в някакъв момент, защото работят и с двете батерии, свързват ги по един по-различен, успореден начин и добавят електрическа енергия, нещо, което в крайна сметка, пак казвам, нито още в Баку, по време на състезанието се говореше по тези въпроси, след това в Монте Карло и така нататък. И хора, свързани с Мерцедес, като Нико Росберг, пък и някои от колегите журналисти, постоянно подемат тази тема в посока на това, че в тази посока Ферари нещо прави, което не е съвсем коректно. Винаги имал подобни разговори, подобни съмнения, подобни спорове и как да кажа, до момента, до който ФИА не намери категорични ясни доказателства, че има някакво заобикаляне на правилата, дори не нарушение, но по някакъв елегантен начин всичко се изпълнява, няма как изобщо тази теория да бъде приета за валидна. Че Ферари имат добра скорост на правите, това е вече абсолютно видно от всички, но пак се връщам и на голямата тема, че не всичко единствено и само зависи от задвижващите системи. Да, и при Заубер, и при Хаас има огромен напредък в тази посока. Като цяло задвижващата система на Ферари е много по-добра, но успеха в крайна сметка зависи от аеродинамичните настройки, от работата с гумите, от един набор от компоненти, които са взаимно свързани, от работата на охладителните системи, на тези задвижващи системи. И когато говорим за това, че в определени компоненти Ферари или Мерцедес имат предимство, рядко единствено и само един елемент от целия пъзъл носи това предимство. Дори да има някаква игра, пак казвам, не съвсем
ясно формулирано добавяне на някаква допълнителна енергия към движението на задвижващата им система на коляновия вал, това пак автоматично не означава, че те ще могат да печелят, ако останалите компоненти не са добре изпипани. Просто напредъка при тях е много голям и честно казано не прави чест на Росберг да подхвърля, защото вие сам сте написали, че той го прави на шега няколко пъти, да подхвърля подобни изказвания, които в някаква степен да правят спорта интересен, но не бива да се върти основната тема около тях. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.